Живейте без наркотици, това е една изкуствена болест. Към това призова младите хора на Свищов председателят на фондация "Право на свободен избор" Владимир Качаклиев. Той и двама бивши наркомани, Тома и Румен, по покана на Таня Рисемова, гостуваха на Държавната търговска гимназия Димитър Хадживасилев. Въвеждане на тестове в училищата за наркотици иска председателят на фондация "Право на свободен избор" Владимир Качаклиев. Едно детенце в училище като взима, без да иска, покрай него започват да се закачат и друго, и друго, и друго. И точно за това искам тези тестове, тъй като се хващат 10 дена назад, дали е употребява или не. В училище веднага да се дигне патърдия при родителите. И защото няма умрял от това, че не е взел. Умира се от това, че взимаш. Със съдбата си като наркомани, Румен и Тома запознаха тинейджери от Свищов по време на среща в Държавната търговска гимназия. Тома е син на Владимир Качаклиев. Започнал да взима наркотици, когато бил на 14. Продължил 7 години. Това всъщност е мотивът на Владимир Качаклиев да основе фондацията "Право на свободен избор" и да започне борба с наркотиците. Като се сблъсках лично с сина ми и когато разбрах, тръгнах като всички други, по доктори и така нататък. И видях, че проблема изобщо не се познава и няма даже и правилна политика. Някак си криеме го като щрауса, заравяме главата в пясъка. Тома и Румен не заравят главите си в пясъка. Именно защото са били в този омагьосан кръг и всичко започнало от ученическите им години, споделят преживяното с младежи от цяла България. И не се срамуват. Желанието им е само едно. И искаме да предпазиме вас и даже да кажете и вие на ваши приятели за тази среща и просто да не се стига до там да тръгвате да се оправят от нещо, което ще може... Ние сме минали по този път и можем да ви предупредим. Това е същото както едно време казват на малкото дете: не дай да пипаш огъня, защото се опариш, обаче детето пипа и се опарва. Просто не искаме да стигаме до там, да се вкарвате в този огън. Интерес на свищовските ученици към историята на Тома и Румен не липсваше. Поставиха им директни въпроси, като например: как започнахте, кое ви потикна, коя доза поред се смята за критична, колко време ви трябваше, за да се изчистите от наркотиците? Всичко е концентрирано само единствено да се набавиш поредната доза. Така стоят нещата. Много... Наркоманията е изключително грозно събитие. Лошото обаче е, че наркоманията съществува. И по думите на присъстващите в залата младежи от Свищов, техни познати и връстници също употребяват наркотици.